Как срамът заглушава вярата. Срамът не идва с викове, той идва тихо. С мисълта: сега не е моментът, ще си помислят нещо за мен, по-добре да си замълча. И точно така вярата се заглушава. Не от врагове, а от страх да не изглеждаш различен. Нека бъдем честни. Днес е по-лесно да кажеш: имам проблем, отколкото вярвам в Бог. Защото първото носи съчувствие, второто носи етикет. Библията го казва директно. Човекоугодието е примка. Срамът не те кара да се откажеш от вярата. Той те кара да я скриеш. Да я направиш лична, тиха, безопасна. Но вяра, която не се вижда, не променя нищо. Исус Христос никога не е казвал: следвай ме тайно. Той каза: вие сте светлината на света. Светлината няма бутон безшумен. Или свети, или не. И ето как работи срамът. Първо те кара да мълчиш, после да се съмняваш, после да се отдръпнеш и накрая да се чудиш защо вярата ти е слаба. Но Библията ни напомня: Бог не ни е дал дух на страх. Страхът никога не идва от Бог. Той идва, когато забравиш кой стои зад теб. Нека кажа нещо трудно. Ако мълчиш за това, което те е спасило, не защото не вярваш, а защото се срамуваш, тогава срамът вече управлява теб. Исус каза думи, които режат. Който се срамува от мен и от думите ми, и аз ще се срамувам от него. Това не е жестокост, това е истината. Защото вярата не е мнение, тя е принадлежност. И последният въпрос е този: ако не можеш да говориш за Бог, когато е неудобно, наистина ли Той е Господ на живота ти? Или само утеха, когато си сам?